Гледайте какво става, хора! Гледайте, гледайте! Тук страшен дъжд ни вей! Нимо! Деца вика Нимо! Да отлепа до нас, Нимо! Ще му отдай, бе! Гледайте какво става! Гледайте за какъв урой си говорим! Така като е тръгнало, бордюра ще слиди под вода. Йо, даже мина и кола. И със Светка, и вали. Обаче, не ви знам, обаче страшен дъжд. Направо ви казвам, страшен дъжд е.